Новото предложение на Bijou TV. Нежни златни обеци с общо тегло 0,78 грама. Два вградени в центъра кръгли сапфира с големина 2,2 мм придават особено очарование и подчертана елегантност на специалната Bijou TV цена. Това е Bijou TV. Невероятни предложения, които не трябва да пропускате. Винаги може да разнообразите вашите тоалети с оригиналната бижутерия, която може да поръчате с едно позвъняване на телефона. Вижте тази изчистена линия и естествените скъпоценни камъни на изключителната Bijou TV цена. Общото тегло на обеците е 1,78 грама. За изработката им са използвани два сапфира, шлифовани в кръгла форма, която подсилва красивите нюанси на скъпоценните камъни. Те се допълват и от блясъка на благородния метал. Истински бижута с истински камъни. Това е Bijou TV. Тези обеци може да получите сега на цената, която виждате изписана на вашите екрани. Побързайте и се обадете! Сега на вашето внимание златни обеци с тегло 0,78 грама. Два естествени кръгли сапфира с големина 2,2 мм. Изчистен дизайн. Перфектна линия. Ето го блясъка на естествените скъпоценни камъни. И то на цени, които само Bijou TV може да ви предложи. Обеци с истински сапфири с размери 2,2 мм. Теглото на обеците е 0,78 грама, а цената е невероятна. Нежната красота се допълва от изящния дизайн. Доверете се на богатото разнообразие от качествена бижутерия, която ви предлага единствения телевизионен бижутериен магазин. Само с едно обаждане по телефона може да получите най-елегантното бижу, подходящо за вашия тоалет и подчертаващо вашия изискан стил. Предлагаме ви златни обеци, които ще подчертаят вашата женственост и елегантност. Общото тегло е 0,78 грама. Два вградени естествени сапфира с размери 2,2 мм придават особено излъчване на това нежно бижу. То може да е ваше още сега. Позвънете на телефоните, изписани на вашите екрани. Ние ви очакваме!